Любомир Вълканов. Завършил съм ФМИ през 2005 година, специалност информатика редовно. В момента съм преподавател и заместник декан на факултета от приблизително 16 години. Може би първата лекция, нямам много ясни спомени за самата лекция, но много ясно помня професор Микеров, беше лекция по линейна алгебра, аналитична геометрия, който успя в рамките на 5 минути да ми покаже, че имам много да уча, въпреки че съм бил състезател по математика, много бързо осъзнах, че дори да си отличник в гимназията, тук нещата са на друго ниво. Факултета ме научи на две неща. Първо, затвърди позицията, че без работа нищо не се получава, колкото и да си талантлив. Таланта не покрива нещата до край. И второто нещо беше, че човек може да надскочи себе си. Ако се труди, реално не знае докъде може да стигне. На първокурсниците, на първо място, бърза адаптация, понеже нещата са малко по-различни структурно. Най-вече здраве, да не пропускат купона, но да не забравят, че след купона трябва да дойдат и на лекции, защото за това сме се събрали тук. Моето име е Майя Стоева. В момента съм на длъжност главен асистент в факултета. Започнах като бакалавър специалност информатика, след това минах магистър по софтуерни технологии и последната ми научна степен е докторската с тема мултимедийни интерфейси и различни подходи и модели за генериране на такива интерфейси. Освен практиката ми в университета, отделно съм Lead UI UX в IBM и там моето преживяване също е много интересно. Някакси работата, която практикувам тук в университета, ми помага да надграждам с опита, който придобивам в IBM. Първите ми спомени, какви са? Първият предмет беше луд в програмирането, съответно лекцията трябваше да се проведе и се проведе в една от аудиториите, нямаше място в аулата. И тъй като се наложи да сме две специалности, информатика, математика и информатика, в един момент се озоваха в една стая около 300 студента, беше много забавно, леко стресиращо, но и много интересно като опит, който придобих. Да не спирам да предизвиквам себе си и да ценя времето си и как организирам. Успешна и най-вече удовлетворяваща да бъде за всички вас. Специалност математика. Не ми стигна бала за повече, в информатика се виеше с петици, шестици, но след това драпах с зъби и ногти, за да се прехвърля в специалност информатика, което стана на края на първи курс, след като взех всичките програмирания с шестици и се постарах много за математиките. Първата лекция или упражнение беше по линейна алгебра. И беше тежка, и беше трудно, и почти нищо не разбрах. И след това тихичко плаках във възглавницата и четох учебник, докато не ми стана ясно всъщност за какво е ставало дума. Но в първото програмиране, си спомням първата ми лекция и първото упражнение по програмиране беше по-различно. Чисто нов прозорец до тогава, аз не бях се занимавал с програмиране. Беше изключително интересно, вълнуващо и там ми започна приключението в IT, че не съм аз центъра на света. Това е много хубав урок. Една голяма част от моите колеги, които след това се реализирахме успешно в бранша, научихме именно в ФМИ, че не света трябва да се завърти около теб, а ти трябва да положиш неимоверни усилия, за да можеш да се въртиш около света, да имаш късмета, нали, и привилегията да бъдеш да има какво да предложиш на света, за да може той да те достъпи, да се въртиш малко по-близо до центъра. Да имат много време, което да успеят да отделят, за да могат да учат. Защото това, което ФМИ може да даде, не се взима лесно. Взима се с много труд, който трябва да положиш, за да може да разбереш какво всъщност ти показват преподавателите, да осмислиш по какъв начин това нещо е приложимо извън стерилната обстановка на академизма.
и да разбереш, да си дадеш сметка, всъщност, защото не винаги е очевидно от лекционния курс или от упражнението, какъв невероятен инструмент преподавателите на ФМИ сте дали в ръцете.